От 1% констатирани нарушения, 48% са при малките бензиностанции, 52% на тези към големите вериги. В Старозагорско работят десетина малки бензиностанции, които доставят горива главно от Румъния. Разликата в цените между веригите и малките бензиностанции достига до 10%. Веригите, вероятно, си определят собствени цени и държат винаги високи цени. И поради тая причина по-малките бензиностанции могат да си позволят да имат по-нисък марж на печалба, евентуално да предоставят по-евтина цена. А разлика в качеството клиентите не откриват. При проверките се оказва, че 7% от взетите 1000 проби има отклонение в качеството на горивото. Отклоненията в количеството могат да се дължат на подгряващите системи на резервуарите във веригите бензиностанции. От законите на физиката знаеха, когато се нагрява една течност, тя се разширява. Респективно, като я изкарате навън, тя се свива в резервуара. Особено зимата, там са най-фрапиращи разликите. Хората най-много тогава се оплакват. Докато при нас ние нямаме такива системи, гаранция давам за малките ни обекти. За да се завиши контрола, има изготвени предложения за законови промени. Сред тях е създаване на лаборатория за изпитване и контрол на софтуера на средствата за измерване, за да не се манипулира информацията. Сред предложенията са увеличаване на санкциите и налаганите глоби от 500 лева сега на 10 000 лева.